Небрежно прибрани коси, сплетени в рибена кост. Женствена, подредена и красива. Ако можете да правите плитка, можете да правите и рибена кост. Вижте как, само за 3 минути, сега. Направете лек обем на косата си и я преметнете пред едното рамо. Срешете добре, за да не се заплита, докато сплитате надолу. Хванете горната част на косата и отделете 3 кичура. Започнете с плитане на плитка. След като сте преметнали всеки кичур поведнъж, при следващото премятане небрежно прибавете още един участък от косата. Повторете същото от другата страна и продължете така до край. Разликата между рибената кост и плитката е, че при рибената кост при всяко премятане добавяме още количество коса. Когато приключите с рибената кост, може да заплетете останалата опашка в плитка. За да изглежда косата по-плътна, леко придърпайте и разширете плитката. Това трябва да се случи преди да завържите с ластиче. В противен случай много по-трудно ще разширите косата. Когато получите желания ефект, завържете с ластиче. И не забравяйте да вземете и резервен ластик в чантата. Би било жалко, ако това осуети плана ви за деня, да бъдете с тази прекрасна прическа.